Намираме се на мястото на ВЕЦ Дебнево, или по-точно водохващане. Това е водата, която изтича през рибния проход. Прави впечатление, че общо взето само пастърви могат да подскокнат тук и да влезнат в басейна. И отделно всяко едно басейнче горе като прак пак е с подскок на места до около 40 см. Демек няма канал отстрани, през който рибата да може да се провира. А реката над самото водохващане се тече, дето се казва, доста стабилно. Това е реката. По-нагоре тече си доста стабилно. Почти не изтича нищо надолу.